Мина средата на май, времето пак е някакво есенно. Поредният клип, доста така, мисля, че е хубав, макар че няма пак времето така да развие всички теории, но колкото мога толкова. Правим много бързо дефиле тук до Своге, може би. С кое? С кафе. С кое? Тадам! С този камион от среща. Малко няма карусерия, но мисля, че ще дръфти добре. Трябва да сменя ръкавиците. Поредната 23-та машина в моята кариера. Honda CBR 1000 RR-R SP Fireblade 2022 година. Много трябва да се говори, много трябва да... Така, но нямам толкова много впечатление, защото го карам за трети път. Имах някакви такива проблеми, които ще разкажа, може би, които си създадах сам. Но нека първо да покараме малко, да видим какво се случва. Какво е положението. Какви бързоти. И да видим докъде ще докараме. Защото пак няма много време. И така. Хайде да палим. Юбилейната версия номер 669 от 1500 бройки в света. Това е по случай Fireblade CBR 30 години. Забележете сега. Натискам това копче. Стартира. И включа KLS и ще да пускам тук един режим за, може би ще е навръщане. Ямахи, мацки, нормално. Какво да кажа, моторът е много различен, наистина. Аз преди да взема това решение четах и видях доста. Като цяло не се вписа в моя стил на каране, но реших да пробвам. Има пък други предимства. Той е устроен за писта, този мотоциклет. Тук тия дефилета малко не са му чак толкова окей. Но ще се справим някакси. Шифтери, блипари, ямахи, тук разни маняци. Трябва да видим какво ще правим с тях. Не знам откъде да започна. Първото, което е, стойката му е доста различна. Значи в момента врата ми е доста напрегнат, защото стойката е степенката с една идея напред. Тя беше тук малко ситуации. Степенките са напред. Нагоре искам да кажа. Кормилото е напред и си създава едно усещане за доста спортен вид на каране. Хубавото е, че нали, да, наистина уморява малко повече, така усещам на пръв поглед, но резервоара нарочно е свален, в смисъл смъкнат е малко отпред. И за хора, които имат кореви като мен, се получава добре.
хем нагоре, хем накарам, то малко трудно се получава. И де факто, да, наистина ми е по-неудобно, така, смисъл като цяло, стойка на тяло, но самия корем тук ми е добре. Мигат аварийките при екстремни спирания. Да. Има някаква защита, така един вид. Какво да кажа? Аз просто те са толкова много информация, не знам откъде започна. Както казах, юбилейният модел. Разцветката е уникална, в смисъл такъв. Уникална, рядка е и е подобие, даже еднаква с разцветката от 1992 година, която създава на първия Fireblade. И затова създават след 30 години този мотор SP, което ще рече електронно окачване, Allnis и въобще електроника. Special Parts, може би значи, не знам точно. И наистина се усеща, че предната возеше така доста добре. Тя беше с Only, само че не е регулируемо, в смисъл не е електронно. Тук е електронно, ето ги изводите. И то си определя какво е, що и как. Даже често казвам, не съм толкова запознат, защото аз не ги ръчкам, но много добре влиза в всички дупки. Brembo спирачки, 330 мм диск отпред, което веднага се усеща, че е много добре. Значи уникален така, за него си мотор. Доста се различава с останалите. Наистина има много дълги скорости, ниските е слаб, в смисъл бавно набира, искат някакво така време, но той е предвиден за писта. Това си е директно от завода, не е както дали ние ги правим за писта. Той си е направен за писта. Въпросът е, че аз няма да го карам на писта. Да. Но трябваше да пробвам и този модел, защото от тук натам вече не знам. Както се казва, имаха R1, те доколкото чуваме ги спират 2025-та и 6-та ли. И не знам, не ми харесва мотор. Не казвам, че са лоши, със сигурност вървят всичко, но чисто визуално ми е абсолютно безлично. Затова не бих. Гледах такъв, че само че черен, малко по-скъп беше, на по-малко километри, но някои неща не ми харесаха и се отказах и тъпо бях решил да взема една по-бюджетна Honda и да е така, просто да съм тренда и изкочи този. Този изкочи на оферта. Че семахите ме стигат от полицаи. Разликата е в скорост и в предавателно число, наистина. Този мотор можеш тук само на втора да даваш газ, защото така е сметнат за някакви дълги. Между другото 21 година, той 20-та тръгва, отзад венеца, пиньона е 41 зъба и после усеща, че доста така е тегав този начин и слагат отзад 43, за да може малко да стане в ниските една идея по-добър. И в последствие гледам, че
Моя специално е 45. Някой го е сменил. За което аз не мога да разбера, защото но най-така се разбира, може би, защото този мотор дига на първо 183 км. И там 180 примерно. Аз сега дигнах 150 мисля на първа, което датчик ABS отчита отзад реално време скоростта и не лъже. Реално това веднага се речи, че 20 км 30 е смъкнат, може би. Но за цялостен така пакет трябва снайпер тунинг. Да го провини софтуера, той беше такъв. И долу-горе така сме говорили. Човека го нямам в момента в Япония. И един каен филтър поръчах, защото си оригинален. И това ще е, може би, гумица му нови. Определено мотора не е моят стил. Нали, аз както обичам първа рязко, задна нещо, завой, задна, предна, не. Този мотор, но това не значи, че не е приятел за каране. Плюс това вече е време да намалява тия простоти. BMW-то е най-добре за тия работи. BMW-то казвам. BMW-то за дьощане е най-добре. Но после сервизи проблеми също най-добро. Направо помня си Сузукито предния мотор, къде го шментиха, преди го скапа. Да, газ се тръгва, ама нещо. Тук тръгнем ли да влезе в обороти, нещата са сериозни. Вчера паля много. Shifter, блипър, бих казал, добре работите са, дали оригинални. Може би на италианските е най-добре. Да, усещам. Има голяма разлика в таблото и в полезрението. В смисъл, трябва доста се навеждам, за да видя какво се случва. Както казах, разговаря смъкта с цел да се ляга спокойно отгоре. Но аз не лягам, даже използвам въздушните спирачки с цялото ви. Има камера. Камера на село. Няма го това подскачане, веднага да ти реагира в... Много голям старт, много. След като влезе в обороти обаче. Подчертавам, след като влезе в обороти. Аспуха е, нали всичко е стоково, те е пипано. Аспуха има, нали, клапа, който, нали, всички мотори имат, повечето. Но тук играе доста така важна роля. След 6000 и колко оборота, някъде, тя се отваря. И не знам дали се чува, но и отваря глас. Преди това мотора е много тих. Не знам с каква цел е направено. Задържа газовете по някакви причини,
но най-вече за звук, може би. В смисъл, втискате, палиш го, ще шуар. Даваш газ, обажда се доста. Докато BMW-то с оригиналните неща се шуар. Там не беше 3-4 бона за звук, няма как да стане така добре. А тук мисля, че с един ремап тази клапа може да остане отворена постоянно, естествено с други настройки, и мотора си става с отворена генерация, макар че има и катализатор, да? Нали, не е също, разбира се. Да. Няма да правим 230-40 коня, но малко така да го олекне. Много не натискам, защото малко е хладно, мотора не го познавам. Има сега тук една готина скала за градус, ще пусна, като се връщам. Абе, доста плохо кара, между другото. Нещо, не съм много сигурен все още в себе си и в машината. Но определено много добре влиза в завои и в самите неравности в завоите. Усещам една така сигурност. Абе, има значение 10 бона отгоре за онлис. Явно. Да. Защото долу-горе това е разликата между нормален мотор и с електронно качване. Има много настройки пред и зад и не знам, много са нещата. Карам на 4-5, ама той тук иска 2-3. Аз винаги съм карал с по-големи скорости предавателно число, защото не знам. Охо, ако става тук? Нещо? Телефон пак или? Видяхте ли как го затвори движението? Ефектът от чифтера звука много дълго не се чува, защото, пак казвам, аз пък е клапата е затворена, е много. Добре, слог е. Някъде ще търся подходящо място, няма хубава по-натам. Ще трябва да се прибирам, имам ангажименти и да разкажа още нещо за машината. Очаквайте включване. Приятели! На релакс. Тук е едно така старо място, познато мое. Тук съм правил много готини снимки, там има много хубави рисунки, но те са вече заличили на скалите. И мост също е готин. В Своге сме и ще се връщаме. Ето така, малко по-обстойно на машината. За какво говорих? Първо за тази клапа, ето я. Ето е клапата. 6000 оборота отваря и пуска звук. Но това оригинално Акрапович гърне титаниево. Сега не знам. Мисля, че не е лоша формата му. Мисля, че ако се отвори клапата, повече няма да има нужда да се пипа. Макар че, разбира се, е хубаво един оригинален карбонов Акрапович, нали така? 2 бона. Смених хубаво маслото на мотора. Кая филтра съм поръчал. Какво друго беше? Капаци за двигателя. Такива дреболи. Така, какво се случи? Мотора го взех от швейцарски внос. Беше на обява точно 2 дена и вече го прилапах. На малко повече километри, в смисъл каране, така добре. Но пък състоянието ми е много добро. Те джанти направо някакъв като брокат изглежда. Боята е перва.
Мотора има просто едно изпускване, е така, както е стоял на място или пък няма значение, просто е изпуснат на лявата страна и видях снимки на ситуацията. Ето тук тази ръчка беше крива, съм се оправил. Човека е сменил, тук мисля, че тази солида беше била спукана. Не бе, общо взето нищо сериозно, защото аз мотора го разгубих абсолютно целия, за което ще разкажа. И няма нищо, освен е тук всъщност нищо, той е направен. Това му е единственото, което може да се каже като нещо проблем. Но де факто не е проблем, защото мотора абсолютно нищо му няма е направен. С оригинални неща. Ето тук тази пластмаса с оригинална, ето тук е била спукана. Въобще, само тук малко си речи нещо. Ето тук. Ръчката я оправих, огледалата са други. Супер, нищо повече. И така, в желанието си да видя какво става и що става с целия мотор, аз винаги така правя, дори и новия ги разглобявам от всякъде, защото сега подпряне нещо, тук някой изчипка, тук някой изчипка, нещо има отдолу мръднато, пък като е развалян, правен нещо, искам да мине през моите ръце, за да съм сигурен какво имам под краката си. И съответно да пече. Съответно беше целият разглобен, пък то бяха тестови, проби, мигачи, кабели, трето, пето и му падна акумулатора. И аз сега бързината, все пак аз уча за някакви ситуации. Подарах му ток, с някакво зарядно имам си такова отдавна. После последствие разбирам, че това зарядно не е за този акумулатор, той е един малък такъв литиум-ионен, акумулатора каза заряд, прицака се. Айде олин съм мотор, айде един доста скъп акумулатор, такъв малък, айде масло, тук кабели, жици, нали, така. И дойде ред тия канто и аз ги сложих, извинявам се, канто и аз ги сложих на джантите, защото мен лично така много ми изпъква ситуацията. И свалях, качвах, вече паля, дали, показва някакви грешки на таблото. без страшно нищо. Тръгвам да карам, мотора няма километраж. Няма цифри. Викам, баси мамата, какво съм правих от престарание, от това. И се почва едно търсене, едно питане, едно ровене, едно мислене. Така 2-3 нощи съм мислил, какво съм направил, дали аз нещо не съм прецакал. Съответно имаш съмнение, че подаване на ток и така нататък. Само секунда. Искоро. Извинявам се, много се задавих, кашлях и ви реших малко да извън ефир да го направя. Ето както винаги. Това был саксия. Да, докъде бях стигнал. Грешка на таблото, няма тракша, няма нищо. И се сещам, защото скоро скупих, както го казва Светия Граал, то Парксайд гайковерта, който е много мощен, и от желание и от мерак отвих тази гайка и отвих 100 гайковерт. После завих на много лекичко, защото естествено внимавам да не прецакам нещо, много лекичко, чисто просто от мерак. И сега, ето, може и вие да споделите в коментари някакви предположения. Значи оказа се, тук е датчика, който е на IBS-а, е тук отзад. То от тук тръгва кабелче, стига тук до подседалката. Този датчик, този кабел беше прецакан. Извадя го, съпротивление намерихме. Благодаря на Мелен от Карло, който много ми помогна с съвети. На Нешо от Ловеч, на Ники от Пловдив. Доста хора говорих, за да стигна до тази истина. Милен ми поръча един датчик от Англия, чрез връзки, чрез това, онова. За 3-4 дена датчика беше тук. Смених го, разбира се, и всичко стана както трябва. Мотора се оправи. Да се пита в случая, дали нещо от тоци, подаване на ток, смяна на акумулатори, контакти, или дали от този, защото гайковерта се дава страшно много и така вибрации. Чак. Значи тук е оста, тук на 10 см е датчик. И си мисля, че може би това да е прецакало това нещо. Така че, хора, не пипайте с такива инструменти по машините, защото те са нежни и си искат нежно пипане, но бързината е в мерака си.
човек може да направи някаква глупост. В това отношение се чука точно. Акумулатор е чисто нов 180 лева. 2 ампера, който по оригинал го дават, по мануал. Но нещо, а хондите вървят малко като се едно флегматичен. Вил. Сега ще с този акумулатор, ще покара малко дали нещо не е самия той прецакан, защото не ми харесва как пали. Даже някой път, като си позагрея малко по такова и не иска да пали. Но вече му намерих цаката, полека ще му свикна за тия неща. Най-вероятно ще има нов акумулатор помощен, малко помощен, наистина. Но това е в процес, не е толкова успешно. Това е историята с машината. На този етап, тук за седмица притежание. Просто, сега ще го запаля, да видим на място, тук няма хора. Да видим как се чува на място, дали ще се чуе на камерата, какво се случва. Чакайте само да видите, ключе е много маняшки. Ето ключа. Ето, не знам дали се вижда ясно. Ето. Разбира се, малко отдраскан, но като цяло 30 годишнината. Безключов. Не знам на колко, примерно 4-5 метра не фаща, трябва да си до него. Така че слагаш джоба и ето. Натиска се копчето. Вил. И сега чуйте как върти. Това път доста бързо. Дифлета му действа добре. Работи малко така по странен начин. Не мога да го обясня как, но един такова нервен, на ниски обороти, нервно. И ето сега, Акрапович. Тих. Малко. Обажа се. Тук няма нищо. Абсолютно нищо няма, но той е катализатор има, така че нормално да изчиства. Тук сега има един момент, я да го направим докато обръчи. Така, дисплей. Тук е това. Я да видим сега. Има много опции. Ето, градусите показва. Има страшно много опции, които те първа ще разучавам. Тук сега нещо. Power е малко се го свалю без да искам. Оборотите. И така. Доста потъгаме на обратно, не знам, мисля, че това така долу е грубото, което се случи с този мотор при мен. Състоянието му е като от завода. Пак казвам, просто е изпуснат и е дигнат и така е продаден. Нищо сериозно. Имайте преди, че тази машина струва преди 2 години, нали, преди 3 години, струва 55 000 в наши пари лева. Така че 3 години по-късно аз съм го взел за доста по-малко. Да не кажа наполовина, нали, доста по-малко. Така че, каквото и да е, си струва. В смисъл, изводът какъв е? Нов мотор от магазина е голяма наботвация. Вече един път го преживях с BMW-то, може би няма да го правя втори път. Просто по-добре машина на 1-2 години с някакъв лек проблем, нали, визуален или нещо, да се оправи, защото наистина от магазина е голяма наботвацията. Яко вътре. И така, добре, се подготвим за връщане. Това мисля, че основното степъра ще има още видеа, когато имам време, за да разкажа още. Перката се включи, сега тук се така. Ето, и така се гаси. Между другото, само да погледнете логото. Ето, нали, това, което е
годишнината и тук като се пусне контакт, ето. Вау! И това е, хора. Знам, че доста от вас чакаха ситуацията с новата машина. Аз се бях отказал, кажи речи. Викам, аз взема някаква Honda, ама по-стар модел, нещо, това, което наистина се оказа, че доста, нали, с мненията, които сондирах, доста по-плава, доста градски мотор, хулигански. Баш така мой стил. А това е съвсем друго поколение машина. Просто той е по-дълъг, предавателни числа са съвсем различни. Този мотор не е за глупости. За тинейджърски изпълнения не. Този мотор е да даш газ и то основно на писта. Но аз нито съм тинейджър, нито ще давам газ на писта. Ще карам тук по дефилето. Надявам се, като го пипне с снайпера, като му дойде времето, живи и здрави, новия софтуер. Такавен филтър и да стане мотора малко по респонс в ниските обороти. И това е какво повече. А нали знаете, че аз няма да го държа в веков мотора, така не, ще го покара малко и на пазара. Така че който иска, нали, да си помисли, ще разберем нещо и така нататък, зависи. Но искам малко да го покарам. Това е мотор, който не съществува, не е масовка. Тук нашите момчета, не всички вече Дукати, БМВ-та, този мотор го няма. А да не говоря за разцветката. Разцветката просто... Да, не бил вървял, ама всеки има различно виждане, не всеки търси различни неща. Аз пък не искам да върви, не искам да правя колена, не искам да правя, искам да има нещо уникално, което ще ми създава някакви емоции, макар и нови. Защото сега ще го пробвам с задна гума, ама не знам, сякаш вече малко взех да се дърпам от това нещо. Преди, бате, сега нещо нямам. От възрастта ли, от какво ли? Така че, това е. Айде да го закачим камерата на резервоара с новата стойка, която съм сложил, да видим какво се случва по завоите. Пак ще говоря, разбира се, и да се прибираме да вършим другите неща в живота. Леле, хора, какво стана? Надявам се важната част да е записана, защото ето с кой говорих толкова време. Ето е дамата. Животът е несправедлив за някой. Записах някакви неща, просто явно като караш Honda и тази Honda ти се лепят. Дойде една жена психоложка, но тя си речеше, че нали, нещо има някакви проблеми. Даже би сподели после, след като успях да снимам, че страдала по някакви хора, те починали и така нататък. И така че няма гаранция за всеки може да изчатка в някакъв момент. Но си поговорихме така, тя имаше нужда от някакъв разговор с някакъв непознат. Пък аз така леко се водя на един вид. Долу-горе имам някакво виждане. Умея да разбирам. Достатъчно опит имам с хора, да съм говорил и с и писание и какво ли не е било. Добре, доволна е жената. И за мен каза доста глупости, така, смисъл, не е наистина глупости, ами така директни неща, което ме напуши на смях. Пак казвам, дано да се снимам, защото първо пуснах да снимам, то се оказа, че не съм на този режим, нали, не се усетих. И после вече снимах някакви неща. Видях момчетата, отидаха към пещерата, аз няма да успея. То разпира зверски.
увеличи тягата. Така, сега малко вече натискам мотора повече. Не мога да говоря баш, но искам да усетя наистина възможности му и усещам доста добре. Само че втора му е малка. Котия завой. Иска първа. Тракшен свети. Гумата е 200 по 55 и не трябва да се сменя, ако се сменя показва грешки. Деликатен мотор е доста чувствителен на тема електроника. На втора се дигна, бе. Уилито му е на едно по принцип сега. Трябва да изключа тракшена, за да има и уили, но още не съм сигурен този етап. Спирачки страхотни. Въпреки така ограниченото време, което имам готово, ще чуете един хубав разговор до някъде. Весел. С една непозната жена, психоложка. Полицаите. Оп. Беше интересно. Не знам каква е видимостта, не знам дали се вижда километража. Би трябвало да се вижда. Не виждам какво се случва, ама... Power 5. Аварийни. Да, тук няма такава игра с скорост.
втора и трета на места. Не знам, все повече ми харесва. Да. Мотора май доста възможности има. Направо съм толкова разсеян. Та психоложка го да направим разби. Боже, боже, доста хора вече трябва по този свят. Откачени времена. Определено като се кара спортен тип каране, мотора става доста по-удобен така. За стойка. Точно това е идеята всъщност. Едно време че нещата ще станат много готки. Да. Хайде, прекъсвам за малко. Хайде, извън града, селото. Първа. Да, ули контрола подава някакъв диапазон да дигнеш, но не до край. BMW-то го, както и да го беше на включено, се те спираше много сериозно. А тук ти дава леко да се глезиш. Пуска ти малко така да се почувстваш мъж и да връща. Но като гледам спокойно, значи мога да се случват нещата на задна гума, просто така на ускорение. Ускорение може би. Не знам. Точно ми хареса. Е нормално като почва насикам с него. Най-вероятно ще има номера и с този. Да видим. Сигурно ще стане дълго видео заради психоложката, но то си струва просто. То там беше ебати. Егати приказките бяха. Да, тук сега да направим една снимка. И това е. Аз малко пак. Абе, казах чао, ама нека да видим тук един експеримент само. Какво ще стане?
Дано нещо е снимано, защото нищо не видя. Айде. Това беше второ чао.